какво става тук, бе? Мале, какво става? Леле, какво се случва тук, бе? Какви са тези простоти в къщата, бе? Леле, къде се намирам аз? В къщата ми или в гробище? Само на Георги простотиите са това. Ей! Мале, цветето ми, какво се е случило, бе? Георги, къде си, момченце? Къде си, бе? Леле, ужас, не мога да гледам просто, майко! Фу! Оплаши ли те, мамо? Ще ти дам аз едно бу, като те халосен с тоя галош! Няма да ти празнувам те американски глупости! Хелуин, Мелуин, какво е това, бе? Гробища! Те изчезвате с боклуци на минутата! На минутата! Георги, я ела тук, бе, момченце. Да, мамо. Видях във Фейсбука, че са излезли резултатите от матурата. Колко имаш? Мамо, Абе, какво? Ами, бе, казвай колко имаш. Двойка имам. Моля! Ама, мамо! Аз ти казах да не ми се връщаш в къщата, ако не си вземеш матурата. Казах ти. Мамо, виж какво имам. Олеле, Георги, какво е това, бе? Прилича на плъх? Не, мамо, това е малото ни куче. Моля, откъде го намери, бе? Казах ти да спреш да ми мъкнеш улични животни къщи. Не, мамо, татко ми го купи. Баща ти го купил? Аз ще го оправя него, сам да се прибере. Кучето да се върне там, където е взето. Аз в къщи кучета не искам. Няма. Кучета ще ни мъкни. На мама сладурчето фъстъчи малко. Абе най-сладкото си ти, бе, най-сладкото. Какво, бе, Георги? Добре, че съм аз. Кучето ти цял ден умря гладно. Няма кой да го нахрани. Вземаш си куче, не си го гледаш. Оле, Георги, я гледай тук един дядо какво качил. Днес празнувам своя 107-ми рожден ден, но няма кой да ми го честити. Сам направих тортата си. Напиши ми пожелание. Чакай да напиша пожелание. Да си жив и здрав. Хубава торта. Амин. Абе, мамо, я дай да видя. Оле, това е снимка направена с AI. Бе, какво е той пък сега AI? Глупости. Истински човек е. Виж, на 107 години торта си опекал човека. Мамо, не. Това е направено с изкуствен интелект за харесвания. Изкуствен интелект ли? Не е вярно. Вчера Леля ти Снежи ми прати една снимка на едно момиченце на 1 година само си построило къща. Ти кога? Ти обувки ти още не мога да си вържиш сам. Оле, гледай, жена на 104 години и тя си изпекла сама торта. Хей, амин. Добро утро на всички. За тези, които не са били в предишния час, аз съм професор доктор Милен Колев, преподавател по TikTok инфлуенсърство. Нямаме много време, така че да започваме. В предишния час поговорихме и попитахме какво е искал да каже лирическият герой Цеци в небезизвестното си видео "Какво е сушито?". Верният отговор е Сов и много от вас познаха шестиците след края на часа. Днес ще си поговорим за следващата колоритна личност, изгряващата звезда на TikTok Ивайла Петрова, 68, не коя да е, а кралицата на лампите. Въпросът ми към вас днес е: как се е загасила лампата на Ивайла Петрова в това видео? Така, отговорите искам да ги напишете под последният пост в инстаграмът ми, Милен Долна Колев с девата накрая, и един от вас може би ще бъде споменат в следващото видео и ще има шестица. Така че давайте, отивайте. Милен Долна Колев с девата накрая. Инстаграма. За шестици. Айде, бе! 7 часа те! Ставайте! Ще чистим цялата къща! Няма да ми спите цял деня! Айде, Георги, идвай да ядеме, моето момче! Как така не си гладен, бе? Айде, има супичка, макаронки, гювече. Айде, гладен си, идвай тука. Деска, бабе, яла тука. Я дръжте 20 лева. Айде, вземай, да се почерпите със своите приятелчета. Като ти дават, вземаш. Като те гонят, бягаш. Вземай. Иначе никой няма да дойде да ми помогне от този двор. Никой. Сама ще си съдя пипера, сама. Георги, ала бе, бабе. Ти новия костюм забала ли? Ти на баба си съметна, без същия хубавец. Пу, да не ти уроки. Те си, накъдява баба. Айде, кажи. Ще излиза с гаджето си. Айде, добре, няма да казвам на майка ти. Вари. Добре, ми, аз така бях. Георги, маме. Георги, каква е тази кочина в стаята ти, бе? Аз натоварите уча, бе. Да ми живееш в кочината. Ставай до 5 минути, всичко да си изчистил, иначе никакво излизане. Георги, защо манджата ти стои? И как така си ял навънка? Значи аз цял ден готвя, ти нищо да не ми ядеш сега. Няма как да стане. От днес ти си готвиш. Какво
Какво има бе, Сашенце? Как така двойка имаш? Я дай да видя. Айде, то ученик без двойка не може. Аз колко двойки имах на времето. Никой нищо не ми помага в тази къща. Сама като чиракиня. Ама, Анастасия, ко си облякла, ама? Ма няма да ми ходиш така на училище да ми излагаш тези дрипова. Взела съм ти нова рокличка. Айде, преобличай се. Боже. Ивана, на къде? Как така отиваш на шопинг без мен? В никакъв случай. Върви, взема от баща с 500 лева, идвам и аз. Айде, той има пари. Така, запишете. Анастасия, колко е часа? Хайде, да скадаш, щом ще ми закъсняваш. Иване, не ти стига една точка за тройка. Ма няма как да ти дам от мен, не. Любомира, една точка не ти стига за 6, миличка, но съм ти дала от мене, защото знам, че ти се стараеш, за разлика от други хора. Ма много ти е хубава блузката, бе, Вики, откъде е? И да знаеш, извинила съм ти отсъствията, ама нито дума на никой. Ученици, моля ли се за 5 минути тишина? Никой не ме уважава в тази класна стая, но никой. Ще напусна, аз ви казвам. Ще напусна. Бе, я тихо, бе. Полезни изкопаеми такива. Каква е тази влява? Я бързо тетрадките. По 100 пъти. Караманова е най-добрата. Да, говорете си. Ама по-тихичко да не се чува в коридора. Ох, колко да ти пиша, бе, Митко, какво да правя? Май не си учил. Айде, сядай. То се е видяло, че днеска няма да изпитвам, май. Изобщо не ме интересува, че сте били вакансия и че не помните нищо. По един лист бъдете, ще правим тест. Течица, спешно ми се налага да изляза. Четете си по нещо друго. Айде, 5 минути. Ученици, внимавайте какво пишете, защото Георги не знае кога е създадена България. Я да ви разкажа аз на бързичко къде ходихме на почивка с моя мъж. Искате ли? А някой да ми припомни на кой урок сме? Ма ко ми викаш просто, ама знаеш как го праскам английския? Come on everybody, the second the pew! Добро утро, ученици, и добре дошли на външно оценяване 2024 по български язик и литература. Аз съм госпожа Петя Иванова и ще бъда вашият квестор на това външно оценяване. Да се разберем, че аз не толерирам никакви подсказванки, обръщанки, говоренки и те подобни. Види ли някой, че шава, обръща се и си говори с някой, неговата матура ще бъде анулирана автоматично. Разбрахме ли се? Чета ви инструктажа и започваме с външното оценяване. Всички мобилни устройства да бъдат изключени и поставени до квестора на бюрото. Минавам да проверявам за мобилни устройства. Така, мобилно устройство имаш ли? Нямаш. Добре. Остави ли го там? Ще видим. Така. Ето, започна се. Какво е това? Това е цял телевизор. Не можа ли да намериш нещо друго? Какво е това, бе? Маблет, таблет ли? Какво е? Така, името, подписваш се и се тръгваш. Да анулирам ти външното оценяване. Да, айде!